Здравейте и добре дошли в канала на Моята козметика. Аз съм Мери и днес ще ви разкажем за най-често допусканите грешки в крима. За целта съм си поканила майстор гримьор Минка Петрова. Здравейте! И нашият модел Теди. Здравейте! А сега е време да започваме. Днес ще направим един ежедневен грим и ще покажем 5 от основните грешки, които се допускат. За целта първо ще разделим лицето, в едната половина ще ви покажем как трябва да правите гримът, а в другата как не трябва да го правите. Поставим базата на Lumine, която е бър. Не, грима ще бъде по-дълготраен, но ние ще поставим само на половината лице, за да може да видим каква е разликата с база и без база на лицето. Върху база е по-добре да се нанася грима или не? Да, с базата е много по-добре да се нанася грима, защото фондютайна първо, че е по-икономичен. Второ, се хлъзга много по-добре и по-добре може да направите своя макияж, без нали, да имате петънца и някъде пропуснати места. Също нали, тази база много добре хидратира самата кожа. И ако сте забравили да сложите вашия крем за лице на Lumine, може да използвате направо директно в базата за вашия грим. Супер! Тази половина ще бъде красивата ни половина. А другата ще бъде с грешките. Да. Ще използвам фондютайна Шака на Vivian Savo. Той е за мен един по-нов фондютен. Харесва ми как стои като не маска, но просто естествено излъчване, дълготраене, приляга много добре на кожата. Страхотно, той наистина е един нов фондютен на бранда и аз го изпробвах и честно казано останах впечатлена за фондютен на Vivian Savo, просто разкошен. Много добре прилепва на кожата. А ние ще използваме цвят? Използваме цвят 02, който приляга добре на кожата на нашия модел. Това е в тази половина, която ние ще направим по-красивата. Разбира се, в другата половина ще използвам един малко по-тъмен цвят, тъй като искам да покажа, че грешката, която се допуска много често, това е цвета. Избора на цвят на фондютена трябва да бъде и с под нюанс. Може да бъде към жълто, към розово. Вие може да избирате също, освен цвета и под нюанса, за вашата възраст фондютен. Също за вашата плътност, каквато искате да бъде плътен самия грим, дали ще бъде за вечерен или за дневен грим, може да бъдете дори да избирате продукт според опаковка, дали ще е мус, дали ще е спрей, дали ще бъде минерален самия фондютен. Тоест, или течен. Желаем, примерно, да имаме по-наситен грим, по-плътен, по-скоро като вечерен грим. Да. А през деня трябва да използваме по-леки формули на фондютените, за да може да ни изглежда по-естествен грим. Точно така, да. А в комбинацията на цветовете на фондютените, както казваш, да имаме два цвята, това може да ни спомогне за по-добро контуриране на лицето. Разбира се, че контурирането е важно, тъй като не всички хора имат идеални черти. И ние така с самото контуриране правим лицето да подчертаем хубавите ни части и да скрием някои от части, които нас просто не ни харесват. Контурирането е работа с обем. Естествено, че ние съобразяваме с обема на лицето, където искаме да изпъкне, слагаме по-светло, където искаме да се затъмни и да скрием нещо, слагаме по-тъмно. Доста често дори слагат по-тъмен фондютен, когато млади момичета искат да прикрият някакви недостатъци кожни, нали, пъпчици, акне. Всъщност те подчертават свой недостатък с по-тъмния цвят на лицето. Сега с какво ще продължим? С коректор слагаме? Да, ще сложа малко коректор под очите. Добре. Който естествено ще прилея. А коректорът, как го определяш като важна част? Трябва ли да се използва постоянно при гримиране или по-скоро е само за хора, които имат по-тъмни кръгове и по-тънка кожа под очите? Коректора го ползвам под очите, за да може да изсветли тази част. Ако естествено имате нужда, имате тъмни кръгове, задължителен. Той може да се поставя само под очите в такъв случай. Ако нямате никакви пъпчици или някакви други нали, кожни недостатъци. Добре е да е един тон по-светъл като цвят от цвета на фондютена. И разбира се, добре е да се разнесе. Тук пак има една форма на триъгълник, която се прави под окото. Коректора всъщност допълва фондютена и съвсем
леко прави окото, тази част, която на нас ни е необходима, нали, хладналата, да я изпъкне. Всъщност аз обичам коректор да ползвам, но ако не се налага, не го ползвам. То е само в случаите, когато има нужда. Сега при Теодора тя има малко тъмни сенки под очите и леко подпухнала част, която същевременно аз искам да омекотя в тези линии, затова коректор го ползвам от окото. Добре, с какво ще продължим сега? Сега ще запечатаме кожата с пудра. Аз искам да кажа за четките на Vivian Savo и на Isadora. Това са перфектни четки, които ние можем да използваме за нашето лице, за да може фондютена да го запечатаме добре. Използваме голяма четка за пудра, която е много мекичка и с естествен косъм, много добре погава лицето и се чувства много комфортно всеки един човек и всяка една жена. Ние сега запечатваме с пудра на Isadora, нали така? Да, да, която фиксира и матира самото лице оттам нататък, за да можем да продължим нашия грим. А следващия продукт с какво продължаваме? След това вече започваме с сенките. С сенките. Първо нанасяме база, за да са сенките по-пигментирани, предполагам, когато се... Базата за сенки се нанася, за да може грима да стои по-дълготраен, сенките да не се събират в клипача и да не се ронят, същевременно стои цвета по-дълготраен и не се променя. Докато в някои случаи, базите, ако няма база, сенките попиват в самия клипач, тъй като той си има мазнина и могат да променят своя цвят. Днес ще използвам най-новата палитра, която е хит на Vivian Savo, шоколад. За мен тя е перфектна, моите клиенти я харесаха изключително много. Тя е много приятна във всички тези кафяви нюанси, бежово нюд за такъв гол лице. Грим ежедневен, но има и бляскави частици за вечерен грим и черно. Така че тя е всъщност е една палитра базова, която всеки един трябва да има, за да може да направи своя ежедневен и вечерен грим. А може ли да коментираме до тук грешките, които се получават? Тоест, виждаме едната половина е с фондютен коректор, която всъщност коректора тук прилива фондютена, а тук сме само с фондютен и нямаме тук база. Тук нямаме база за лице, нямаме коректор. Фондютена е навлезнал малко повече като че ли в порите и дава този отблясък, а в този край стои по-прилят. Така, за сенките също искам да кажа какви са грешките, които ние правим, когато се гримираме. Трябва да знаем дали имаме приближени или раздалечени очи, за да знаем точно къде да сложим нашите сенки. Ако вие не знаете, ще ви кажа как се определя. Едно око се слага по средата. Ако това разстояние е много по-тясно, по-малко, значи вие имате приближени очи. Ако това разстояние е повече, вие имате раздалечени очи. От това значи как да сложим нашите сенки. Ние слагаме светлите цветове, ако имаме все пак едни по-приближени очи в началото на окото и там ще направим оптически да изглежда по-раздалечено. Естествено, тези няма този проблем, но ние ще покажем двата начина за приближение и за раздалечени очи. По принцип аз имам паднал клепач, всеки път, когато си нанасям сенки, едното око ми се притваря. Как може да си го отворя всъщност с сенките, тъй като на мен клепача ми е паднал и ми е доста трудно да нанасям сенки? Може би затова не ги предпочитам в ежедневния си грим. По принцип, паднали клепач е едно затруднение, дори за професионалния гримьор, тъй като е много трудно да сложиш това както ти искаш по този начин да изглеждат сенките на такъв тип око. Тъй като половината око се прихлупва от падналия клипач и човек не може да прецени до каква степен и къде да сложи сенките, с които иска да бъде. Затова е хубаво да може да се работи на отворено и затворено око, да видите вие до къде ще бъдат сенките, които вие нанасите. Ако тези сенки виждат, нали, все пак до някъде, там трябва да има някакво приливане. Хубаво е тъмните да бъдат към миглите, а по-светлите подвеждата, за да може все пак, нали, окото, въпреки падналия клипач, да се оголими. Тоест започвам със светъл цвят и след това започвам да приливам с по-тъмен. Да, като тъмния към миглите винаги, а светлия е подвеждата.
За да отворя окото оптически, аз поставям телесен молив на водната линия, като съвсем лекичко придърпам клепача. Ползвам молива на Лумене. А сега ще направим и грешката от другата страна. С по-тъмен молив в тази част, където ще затвори всъщност окото. Аз слагам кафяв молив, тъй като все пак ще бъде ежедневна визията. А ако сложа черен, ще се вижда още повече. Но така затваря окото и тук ще приближим молива да стои по-дебело в началото, за да се види грешката. Ако имаме, разбира се, приближени очи и ние сложим тъмната част в началото. А ти от колко време се занимаваш с грим? От 2006 година аз работя в това студио. Преди това работих с куфара по няколко салона. Била съм гримьор на различни марки, но от 2006 година работя за моята козметика, за Изадора, Лумине и в последствие за Vivian Savon. За мен тези марки са много добри, офтологично-дерматологично тествани продукти, финландската Лумине е веган и задоволяват се и най-изисквания вкус на моите клиенти. Така че и с най-алергични кожи самата козметика ни вреди, ни дразни. Те не са парфюмирани продукти. И разбира се да запечатаме с сенки. Аз по-скоро мисля, че много хора не запечатват с сенки. Ами да, и затова се чудят защо моливите им се размазват. Кремообразният продукт, той така или иначе не може да остане дълготраен, ако не е запечатан. Стигнахме до спиралата. Аз ще избера една спирала на Vivian Savon, която е с кафяв цвят. Тъй като искам, нали, погледа да е по-мек, не искам, нали, да има тази драстично черна основа на миглите. За дневен грим, ако е в други цветове, може да се използват и други цветни спирали. Да, Vivian Savon има страхотна гама от цветни спирали. Кабарет премиер е спиралата, която нанасяш. Цветовете на грима много добре се съчетава, не са толкова силни, някак си са преливащи цветовете. Много са приятни, аз много ги харесвам и наистина дават едно по-радостно изражение на лицето, когато има цвят. А това сега за пролетно и летния сезон е много добре. За спиралата също е добре да знаете, че е по-добре да се нанася на два пласта, след като изсъхне единия, да се нанесе втория пласт, а не наведнъж да се натрупва много, тъй като така ще бъдат добре разделени самите мигли, а няма да бъдат спластени. Това е честа грешка на младите. Спластяват се миглите и те стават на три, все едно, което не е добре, не добре изглежда. Един от най-често задаваните ни въпроси е кое е по-добро? Пудрата за вежди или моливите за вежди? Ами аз обичам комбинацията от двете, тъй като едното ми дава прецизното начертаване на веждата, очертаване, а другото ми дава запълването на веждата. Как всъщност се определя една вежда? Започваме от началото на носа, през началото на окото, това е началото на веждата. А края е от началото на носа, през края на окото, това е края. Като това са мислените линии. А как всъщност правим най-високата част? Като през зеницата на окото прикарвам и тази мислена линия. Там трябва да е най-високата част. Ще поставя с четката на Vivian Savon, която е скосена и много добре ще облегне на самата изкула. Това е също един продукт за контуриране на Vivian Savon, който има по-тъмна част, нали, естествено за долу, и по-светла част, хайлайтър, която, нали, трябва леко да изпъкне, са отгоре. А къде си нанася хайлайтъра? Защото много хора си го взимат четката, слагат хайлайтър, почват да нанасят по цялото лице, съответно така си мислят, че ще получат блясък. Ами, по принцип хайлайтъра не може да се слага на съвсем навсякъде, тъй като ако вие имате един голям нос, ако решите да сложите
понякога на носа отгоре в центъра му, ще изглежда този нос още по-голям. Скулата ви също ни трябва да бъде също голям обем. Ако сложите много хайлайтър, тя ще изглежда свръх нагоре. Самите блясъци, те определят обема. Ако решите, нали, да слагате блясък навсякъде, лицето ви ще изглежда подуто на места, където всъщност не трябва да бъде. В случая от другата страна ще ви покажа как всъщност повечето хора си контурират лицето и си слагат ружа малко по-надолу от нормалното, от което трябва, или пък просто доста често се влизат навътре, когато лицето тук всъщност те смятат, нали, че трябва до края, нали, до носа да се сложат този контур, и така лицето получава, нали, доста гротескно изражение. Останаха ни усните и ние всъщност сме готови. Така, правилното нещо, което трябва да направим, това е да изберем първо молив, който е горе-долу близък цвят на гланца или червилото, което ще поставим, да бъде в синхрон с сенките и с ружа, и да го поставим по линията на усните, като може би само леко тази чупчица при нея, която има тук, много малко изравнявам. Когато, нали, слагаме грешното сега поставени на молива е, ако ние започнем да слагаме съвсем до края. В случая трябва да не стигаме съвсем до края, защото ще направим устата да изглежда ужасно широк. Човек трябва да ни излиза малко от рамките на собствения си образ. Трябва да изглежда естествен, с подобрение от грима. А не прекалено много грим, не на място сложен, тогава вече минаваме в една съвсем друга графа. Сега ще сложа един матов цвят и след това ще сложа гланц, за да ви покажа как, нали, да направите обем. Това матово червило, за да ви покажа как да направите обем, ще нанеса и малко гланц в средата на устата, там където, на устните, където ние трябва да имаме повече обем. Едно червило, което е балсам червило, което всъщност е много леко и то няма да покрие чак до такава степен устните ви. Затова трябва молива да бъде или върху цялата уста, за да постигнете еднакъв цвят, а да не стои по този начин, да имате едно контуриране на устните. Червилото, което използвате, да е толкова леко, нали, подхранващо е, разбира се, много е приятно, но няма да допълни контура на вас, на вашите устни, а ще остави молива да стои. И така, нашият модел е готов. Ние показахме половината на лице правилното нанасене на продуктите, тъй като не е само нуждата да си купиш продукта, трябва все пак, нали, да ги поставиш по някакъв начин. Тук демонстрираме лицето, правилното нанасене на око, когато имаме приближени очи. Светлата част на сенките да бъдат в началото, тъмната да е в края. Естествени вежди, добре по-лек, да, по-лек гланц, съчетания за обем, носните, контурирането на лицето, както да е правилното. А от тази страна сме направили грешките. Разбира се, много подчертана вежда с черен молив, когато ни трябва да се прави точно така. Скулптуриране на лицето ни правилно, с прекалено много хайлайтър на места, където ни трябва. Също, нали, при приближени очи ние да поставим сенките по този начин, това е голяма катастрофа, приближаваме още с повече нашите очи. Излезне сме доста от устните, неправилно поставен молив, разбира се, цвета също, нали, не сме го съчетали добре с грима. Тоест, за да сме гримирани правилно, трябва много добре да съчетаваме цветовете, да избираме по-меки цветове, особено за по-ежедневен грим, разбира се. Да, и съответно тук може да кажем, че е много важно да има и база, защото този край, от който сложихме базата, лицето е някакси по-свежо и естествено грима ще бъде по-дълготраен. Точно така. В този край вече има малко повече от блясък, но то е неправилното слагане, да, на хайлайтър. Естествено обяснихме, нали, най-подробно как трябва да бъде, да не се прави така. Надявам се това видео да ви е харесало, да сме ви били полезни и да не правите грешки в грима.
С мен беше Минка Петрова, на която всъщност си бяхме на гости в студиото. Благодаря ти за което. Аз ви благодаря за поканата. Надявам се аз да съм била полезна за почитателките на моята козметика. Да са научили как да не се гримират или да се гримират с продуктите на Vivian Sabo, Lumine и Isadora. Правилно. Правилно, разбира се. Ако желаете да научите повече за грешките, може да го направите и в блога на онлайн магазинът на моята козметика. Там са описани с повече подробности. Ако това видео ви е харесало, дайте палче нагоре, абонирайте се с камбанката и ще ви очакваме отново в нашия канал. Благодаря ви, че бяхте с нас. Чао и до нови срещи! Чао!